Как да станеш татуист? За да започнем, искам да уточня, че с този клип не ви казвам, хвърляйте се всички да ставате татуисти. По-скоро искам да покажа накратко какво очакват тези, които вече имат амбициите и желанието да се занимават с татуси. Ще разберете основните качества и умения, които трябва да имате или да изградите. Ще ви трябва ли сериозна инвестиция и кога можете да започнете. Разбира се, работата ни не е за всеки, както всъщност и всяка работа. Дори и нещо по-специфично, професията не винаги е подходяща за хора с видимо добри художествени качества. Както вече в началото споменах, амбиции и желания. Ако тези двете не са на лице, няма особено голямо значение какви са останалите ви качества. Но ако мислите, че ги имате, ето какво друго ще ви е нужно, за да наредите пъзела. При рисуване. Може би това стои в основата на работата ни. Прехвърляме образи, изображения, картинки, текстове и каквото друго можете да се представите върху вашата кожа. 80 или в някои случаи 90% от работата ни е при рисуването, при копирането или както искате да го наречете, но общо взето умение да възпроизвеждаме с ръката си това, което виждаме на изображение. Изграждането или доусъвършенстването на това ваше умение е от изключително значение за бъдещото ви развитие. Общо взето и това диктува на какво ниво ще удовлетворявате вашите клиенти. Добрата новина е, че можете да развивате това качество колкото пожелаете, без да нараните никого. Упражнявайте се на хартия. Ама чакай малко, тонка, хартията няма нищо общо с кожата. Да, съгласен съм, но истината е, че няма как да направите рисунка върху кожа, без да можете да я правите върху хартия. Винаги съм го казвал и съм вярвал в това, каквото можете да сътворите с молива, това ще можете и с машинката. Единственият преход, който ви дели, е да научите как технически работи машинката и да мине известен период, в който да свикнете да я използвате така, както използвате и молива. Но не става само да научите техниката и да можете да правите неща, които не можете да правите на хартия. Татуирането не е нищо по-различно от научаването на друг медиум, друг материал. Все едно да направите прехода от водни към маслени бои. Да, има много неща, които трябва да свикнете, трябва да научите, да се запознаете с материала, но в основата стои това какво може да сътворите вие. Второто качество, за което се досещам, се контролира малко по-трудно и е в голяма зависимост от характера ви. Става въпрос за реагирането в непредвидени ситуации. Процесът на самото татуиране, както и някои препарати, които се използват, водят до понижаване на кръвното налягане. В комбинация с вълнението на клиента, доста често може да се стигне до припадания. Хладнокръвието ви в тези ситуации трябва да е на лице и да реагирате адекватно. Дори да не се стига до тези ситуации, то е неизбежно в ежедневието да се сблъскате с бърсане на кръв от кожата на човека и дори самото усещане, че причинявате болка на човека от среща. Естествено, с практиката ще намалите тези усещания, но все пак се убедете, че характерът ви е готов да се изправи с това в началото. Друго умение, което безспорно ще бъде изпитвано многократно, е вашето търпение. Особено трудно е в началото, когато самият ти не си уверен в това какво правиш. Клиентите усещат тази несигурност, комбинира се с тяхната, стават несигурни за собствените си идеи и нещата не отиват на добре. Хубавото е, че с времето, когато вие сами придобиете увереност, клиентите усещат тази увереност, доверяват ви се повече и нещата се заглаждат. И тогава се намират доста несигурни хора, които ще тестват търпението ви. Това в повечето случаи не е насочено конкретно към вас. Може би е лош опит с миналия им татуист или нещо друго, но все пак имайте едно на ум и бъдете търпеливи. За да не останете с грешно разбиране, качествата, които са ви нужни да станете татуист, не са само прекопиране, търпение и реагиране. Като последно умение бих казал умението да учиш и да прилагаш нови неща. Учене на академично рисуване, анатомия, изучаване на художници, други татуисти. Колкото повече учите и се развивате, толкова работата ви ще върви нагоре и ще качва нови нива. Нека сега отговорим на основните въпроси, които ви интересуват. Ще ви трябва ли сериозна инвестиция? И да, и не. Със сигурност професионалното оборудване не е никак ефтино. Истината е, че това доколко да е скъпо вашето оборудване се е изцяло личен избор и можете да го развивате съвместно и с вашето развитие. Но тук говорим за професионално оборудване. Ако просто искате да пробвате дали машината е вашето нещо, вземете най-ефтината машина от AliExpress и се забавляйте без скъпа инвестиция. Под забавление нямам предвид да окипазите себе си или близките ви, забавляйте се на изкуствена кожа. Преминаваме към следващия много важен въпрос. Кога можете да започнете е доста абстрактен въпрос и може би всеки ще ви каже различно нещо, но за мен догмата, която трябва да следвате е да действате чрез всеки възможен начин. Това значи да отделяш колкото можеш време да рисуваш
или да гледаш клипове или курсове по темата. Това време включва и четене на литература относно татуирането. С нейна помощ ще развиеш подготвеността си и ще отвориш нови врати, към които да се развиваш, правейки собственото си проучване. Просто започни една константна практика на умение. Стремежът трябва да е да изградиш навик на учене и практикуване на всичко научено. При някои хора започването на същинската работа започва доста смело и сравнително скоро. На други им е нужно да отделят повече време, за да придобият сигурност в себе си. Бъдете отдадени на процесът и нещата ще се случат по възможно най-хубава за вас начин. Ако наистина искате да направите стъпка към татусите, предприемете действия, като харесате и се абонирате за канала за още съвети и уроци, свързани с татуирането. Благодаря ви и бъдете здрави!